приятели, аз съм Станимир Жеков, а вие сте с Изгори мазнините ТВ. Ние се намираме на територията на магазин Витамин World. Магазин, в който може да намерите огромно количество хранителни добавки, спортни храни, биохрани, аксесуари и накрая, разбира се, самият мен. Днес съм решил да ви представя едно чудо невиждано на така наречените предтренировъчни продукти, а именно Апокалипсис на фирмата MuscleMax. Този продукт предизвика истински фурор в средите на фитнеса и бодибилдинга. Оказва се, че Апокалипсис на фирмата MuscleMax работи по-мощно, доста по-мощно от много марки, които са все известни и по някак си с течение на времето се доказали като добри предтренировъчни фактори. Но именно този продукт разби представите за мощна работа. Апокалипсис на външен вид, когато прочетете състава, не е нищо особено. Но ако се вгледате малко по-внимателно и ако прочетете малко по-внимателно състава и особено след като го опитате, ще разберете, че сте погълнал, как да кажа, една малка атомна бомбичка. Това и взривява по всички показатели, както като енергия, така и като напомпване, така и като ментален фокус. И така, в 6,4 грама доза в този продукт ще откриете витамин B3, витамин B6 в много активна форма като пиридоксин, хидрохлорид и пиридоксал 5-фосфат. Сложно за произнасене, но в тази форма витамин B6 играе съществена роля за усвояването на следващите елементи, за които ще стане въпрос малко по-нататък. Витамин B12, разбира се, мощен, ама наистина мощен B-комплекс е поставен в тази формула. Освен това, ще откриете бета-аланин 1100 мг в доза, цитрулин малат 1000 мг в доза, креатин монохидрат 1000 мг в доза, таурин 700 мг, тирозин 500 мг, аргинин 167 мг. Забележете, количеството е малко, но напомпването е голямо. Кофеин 133 мг. На фона на други бустери, където кофеин е 200 или 300 мг. Интересното е, че в този, как да кажа, незабележителен състав участват вещества, които освен че ще напомпят мускулатурата ви здраво, освен че ще създадат предпоставки за така по-сериозен мускулен растеж, има вероятност и да изгубите доста голямо количество мазнинки, ако употребявате Апокалипсис на гладно преди спорта. Защото наличието на тирозин, таурин и кофеин са преки фактори за производството на повече адреналин и норадреналин, ако сте гладен. Ако сте гладен и повишите количествата адреналин, норадреналин, съответно и допамин, тъй като ако произведете повече адреналин в един момент, ще имате и повече допамин. Това е предпоставка да се разцепят мастните киселини на глицерно-мастни киселини. По този начин те ще влязат в работа и освен голямото количество енергия, ще изгорите и немалко количество мазнинки. Как се употребява Апокалипсис на MuscleMax? За начинаещи една доза половин час преди спорта. Ако ще горите мазнини, нагладно. Ако ли не, хубаво е да вкарате някакъв високобълтъчен момент, да речем един протеин около час преди спорт, за да може да поддържате мускулатурата. За средно напреднали и тези, които желаят мощен ефект,
може да опитате две дози, но преди това се проверите толеранса с доза и половина. Както казах, на вид, елементарния, на външен вид и на първи прочит състав не трябва да бъде подценяван. Повярвайте ми, ако прекалите с тези вещества, може цяла вечер да гледате черно-бяло, без да може да заспите. И голяма доза за ветерани, 3 дози от този продукт, но 3 дози наведнъж ще употребяват хора, които наистина имат голям опит с предтренировъчните продукти. Апокалипсис може да бъде употребяван по всички показатели, както за хора, които се занимават с фитнес, бодибилдинг, силов трибой и въобще всякакви силови спортове, така и за тези, които харесват по-аеробните спортове, тичане на средни разстояния, спринтове, също много ценен ще се окаже този продукт в бойните спортове, където имаме не повече от 5 рунда бой. Тогава съставът, доколкото аз виждам, ще се окаже много ценен за такива по-кратки боеве. И така, още веднъж, половин час преди спорт, 1, 2 или 3 дози за много напреднали. Ако ще горите мазни, на леко празен стомах, ако ще търсите по-едра мускулатура, разбира се, с едно високо белтъчно зареждане. Още веднъж на вашето внимание, преапокалипсис на фирмата Muscle Max. Това беше от мен. Благодаря ви, че бяхме заедно.